На 5 декември отбелязваме Международния ден на доброволеца. За първи път той се чества през 1985 година по инициатива на ООН, когато Световната организация прикама правителствата и неправителствените организации във всички страни да изкажат уважението и благодарността си към доброволците и да дадат по-голяма гласност на дейността им. На този ден обществото отдава почит към хората, които с безвъзмезден труд помагат за подобряването на живота на уязвимите и нуждаещите се от помощ. Можете ли да ни кажете какъв е броят на доброволците в Кюстендил? Броят на доброволците в областта, нали, мога да кажа за цялата област, е около 150 човека. Казвам около, защото всеки доброволец участва в определена дейност. Някои се включват по-рядко, други са наши постоянни доброволци. Ние имаме създаден доброволен екип за реакция при бедствия, аварии, катастрофи. Имаме екип от обучени възрастни доброволци, които активно се включват в социално-помощната дейност. Доброволците на Планинската спасителна служба, отряда в Дупница и Кюстендил, които също активно действат в планината и помагат на хора, които са пострадали при инциденти там. Така че нашите доброволци работят на различни места. За съжаление, тази година дейността на доброволците на терен е доста ограничена поради пандемията. Ние се опитваме по всякакъв начин да запазим здравето и живота на тези доброволци. Най-младият доброволец в област Кюстендил е на 14 години и е към Българския младежки червен кръст, а най-възрастният е на 85 години. Лесно ли се приобщават младите към доброволчеството? Не мога да кажа, че е толкова лесно, но пък те се запалват един от друг. Когато някой му е интересно и се похвали на другите, така успява да привлече и други млади хора да дойдат при нас. Едни от инициативите, които правихме до миналата година, това бяха лагерите за деца в неравностойно положение. Някои от децата, които участваха в тези лагери, станаха по-късно и наши доброволци, харесаха им дейностите, които развиваме. Така че децата, за съжаление, намаляват. Имат много интереси, им се предлагат, така че се опитваме по така по-интересни начини да успеем да ги привлечем към нашите дейности и към каузата на Червения кръст. Доброволец на Българския червен кръст може да бъде всеки без разлика на раса, пол, религия, социално положение и политически възгледи, който действа в съответствие с основните принципи на Червения кръст.